А? Ще се обажа. Ето аз бях на работа два дни. Те ли? Не, ми нищо е догас тук. Да, да, тя Кири извъня и тя каза. А ти си Ергенин? Вечер за реки. Добре, бе, вечера ще звънна за ракийка. Добре, хубаво. Ами... ами сега ще ходим някъде да се разхождаме с Гуджика, с Гери и малкия. Ще обикаляме, ще ходим в Ловеч, Троян. Да. А какво там да кажа? Еми ще обикаляме. С колата. Зоологическа градина. Видяхме, че има в Ловеч. А? Ами дай, какво да правим, човек? Да, жегаско. Знаех нещо. Ако знаех, че тук може да отидем някъде на полянка, на скаричка. А, къде е ти утре си? Добре, айде до вечера ще се разберем нещо. Добре, ай. Чакаш ли това? Да, дълго време. Дълго време. Дълго пък се забавихте. Толкова бързо се забавихте. Да, това е. Това е приказка сега. И какво е? Приятел е там тук. А сам? Идем за му 1000 пъти. Как се казва? Мартинчо. Мартинчо? Ааа, може ли? Ааа. Браво, Митко. Тати, как повика на Мартинчо. Мартинчо. Там да му вика Мартинчо. Правилно. И татко. Какво? И двама да му викаме Матинчо, Матинчо. Добре. Точно така. Там бяхме на вековица, аз му викам Гудика, сега му викам Мартинчо. Иванчо. Иванчо. Иванчо е тати. Мартинчо. Иванчо е тати, а пък аз не съм Иванчо. Буда работа. Тваря прозореца, сваляй сандалите. Бе го нашъл на време. Пътуваме. Това не е пътуване. А какво е? Още сме в града. Бенедикт 16. Ох. Дядите къде е? Работата. Зима. Детото не му е намало нещо на колата му се извалило. Само нещо на колата. Неща. Ай, отишъл да се кари колата. Не бе. Не бе. Чичо. Той, на чичо ти джипа ли е? Да бе. Работата ме. Пътуваме. Не сме спирали. Откъдето се качи в колата, не сме спирали да пътуваме. Та какво ти сме в градиш, бе? Очакай. Ако видим само да бе там. И планини? Да. И гори, и села, и паланки. Да, точно така. А не там и къщи. Не е много. Боже, 150 км. До къде?
113 се говорят. Саша, ви виждали ли сте новия участък от Габровския път там, бях за тунела? Аз не искам да го виждам, че падат камъни. Така ли, бе? Е, нали, пратих една снимка? А, да. Саша, няма там, бе. Да няма... Тако! Камера казано. Тако, да. А били сме в града? Още, да. А кога... Е, още маничко е сега, там да стигнем до орехите. До половин час. До орехите. Да, до орехи. До мангите. До какво? До мангите. И за тия манги, бе? Череши манги. Но някакъв сорт череши. Да. Много парабонки, да, ли? Да, много. Много големи. Добре.